Държах ли кяр до край? Колата е на един полицай, човека е от... Няма значение откъде е сега, какво да говорим тук за хората? Значи моите момчета няма са правят на големи мафиоти, защото като видите буркана е направо опръскваш калника, насираш цялата кола, после и атомивта не може да оправи. Сега кой ще гледаме? Пусни това да изсваля климатика. Другия път, който ще да настръхва, да съобразя какво прави, защото аз съм чисто от 5 пъти съм лежал в психотоманяк връзван. Рецепция, добро утро, здравейте. Как е? Добре ли? Стоян Колев! Какво да направя, че си се родил нисък и че си джудже? Мога да ти помогна, мога да пусна в Инстаграм, аз съм инфлуенсър. Искам да се разберем. Сега слушай. Сега ще видиш какво педели турчин джамия парди. Ела с униформата, аз ще дойда ей. Ела с бим, брат, с голи ръце.